арми хора, ние тропащите момци и моми от Дейсингстока сме много щастливи да бъдем част от фамилията на фолклорен ансамбъл България и да споделим празника с вас. Че всички ние тачим българското, а часовете прекарани в залата на хорото под вещото ръководство на Ива Войвода са несравнимо удоволствие за нас. Дори към нашата общност се присъедини и този ярък представител на британската общност, Ронан Чорбаджи. Рипа и тропа неуморно с нас. Той научи българския, докато тропа с нас. Ронан, нека пожелаем честит рожден ден на фолклорен ансамбъл България Лондон и им пожелаем нещо хубаво. Да. Здраве! Бъдете здраве и все така шарни. И нека бъдете все така запленени от магията на българския фолклор. Желаем безкрайното ви слънчево настроение никога да не стихва. Бъдете вдъхновени от шопкиня, дисциплинирани като от балерина, много сплотени и игриви, чичак и малко бъбриви. Бъдете все така пъстри, весели и заредени с младежка жар. Пожелаваме ви още много вълшебни моменти и радостни емоции. И продължавайте все така да създавате безброй незабравими спомени заедно. Пожелавам ви много танци по забрава. И продължавайте да усмихвате хората. Мечтайте смело, сбъдвайте лесно, пътувайте много и покорявайте нови върхове. Бъдете все така скокливи, зашеметяващи и неповторими. Кръшни хора извивайте, на мегдана хората сбирайте. И искаме още много, много по 10. Дързайте! Честит рожден ден! Честит празник, Иве! Честит празник на всички, чието сърца си завладяла с танца. За танца няма значение на кой край на света живеем. За танца няма значение на каква възраст сме. За танца има значение сърцето. А ти го притежаваш. Продължавай да твориш и да вдъхновяваш със сърце. Честит празник на всички вас! Завладявайте сцени и сърца с българския танц. Празнувайте! Весело да ви е! Здравей, Иве! Много се радвам, че мога да отправя моето послание към вас и поздрав за вашата 10 годишнина, вашия голям юбилей. Аз съм изключително щастлива, че те познавам. Познавам един такъв невероятен човек и познавам твоята група, хората от твоята група, които са уникални. Ти го знаеш, за толкова много години сте извървели заедно и ги познаваш прекалено добре, но знам, че винаги успяват да те изненадат, които те са просто уникални и прекрасни. И ви желая ви много здраве, много покорени сцени с невероятното ваше творчество и щастливи мигове заедно. Вие сте уникални просто. Много ви обичам и ви уважавам. Пожелавам ви един страхотен празник и концерт, който надявам се да успея да видя наживо. Всичко най-добро, обичам ви всички. Страхотни сте. Ансамбъл България, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя от свое име и от името на всички танцори от фолклорна танцова група Будители по случай вашия 10-ти рожден ден. Позволете ми да изразя своето възхищение за любовта към фолклора и към българския танц. Вие сте любимци не само на нас, но и на всички хоротропци от Англия. Призвание, постигнато с цената на дълги репетиции и много саможертва. Убедена съм, че ще продължавате да възпитавате в идните поколения любов към народните танци и фолклорът и ще учите всички на българщина и родолюбие. Пожелаваме ви бодрост, здраве и сили, творчески изяви и дълги години на сцена. Продължавайте да сте все така шарени и слънчеви. Честит юбилей! Здравейте на фолклорен ансамбъл България. Здравей, Ива Костова. Аз съм Тодор от ансамбъл Българи.
Имах честта с вас да се запозная на Мегдана на другата България, не само в Прага. Беше голямо удоволствие за мен. Тук разбрах на този уникален фестивал на носията в Жеравна, че вие всъщност много скоро ще празнувате рожден ден, юбилей, 10 години. 10 години не са малко. Вие вече сте предали толкова много на народа, не само в България, а и извън пределите на страната ни. Желавам ви много творчески успех, да носите това в сърцето ви още много дълги години и да радвате сърцата на хората. От името на моя ансамбъл Българи ви пожелавам никога да не преставате да правите това, което правите. Дора Гаве е казала: никога не се притеснявай да те стъпчат, стъпканата трева се превръща в пътека. Нека да бъдете и вие такава уникална пътека в сърцата на хората и да творите. Успех!